Здравейте, хора, аз съм Силви, с мен е Алекс Буковски. Здрасти. И сега в момента и аз и той снимаме. Аз не си Това в казвам. ония сървър, който се развиваме. Аз си отивам. Направихме си карта. Да. Ето виждате. Тя ще продължим направим. къщата. Ако не сте виждали Алекс, в момента сега ще го намерим. Ето го. Горе. Това. Аз броня ли съм, Алекс? Чакай. Да. Аз какъв съм? Без. Да. Че сега да се направя невидимо. Ми е по-удобно. Аз съм го. Аз съм само с бутушки. И тук. Една гръб. Не. Каска. Не бе. Къде си? Ето. Какво правиш? Моята къща? То върху къщата ми, де. Помогна ли нещо? Може да направи стълби за горе. Как да отвътре? Чакай. Трябва да кажеш. Значи ще манеш честа. Не, чакай, няма да е тук. Не, още не. Чакай. Първо така. Ето го Тук, да видим къде се пада. Пак е върху прозореца. Значи манеш това. Ето, ето го мана. И ще сложиш една глава. Чакай, не така. В моята къща. Тук сега. Под нея, да. Чакай сега. Ще сложиш... Дърво ли тук, виж? Е така. Да, ама не тук. Да. Тук. И там сложиш стълба. И от другата страна също. Да. Махам. Ето. Само стълби ще сложиш. Така. Ето. Да, вече му скачаш. Тук е слагаме прозорци. Не, няма слагаме. Какво е? Такива, виж? Такива ли? Да. Ако се хващат. Мани това. Чакай. Не, така да. Сега. Какво ми трябваше? Добре. И да, този сървър ние сме го правили. Да, за един ден. Да, сега. Ако сте гледали в стария ми канал. Почти. За един ден направихме това всичко. Да, в този сървър не само аз и Алекс, участваше още един мой приятел. Негов. Силви. Виж, има две такива. Да, има. И хора, сега ще ви покажа моята къща. Ето е това. Е тази къща на дървото. Този фонтан го направи. Но ти ли си го правиш? Да, вътре има портал. Аз влизам в вода. Сега ще видиш на нещо. Аз за това съм изтрила. Не ми зарежда. Колко минути ще нямаме? Не зареди. 3. 4 вече. Ти? Мен ми е 3. 3,59. И 4. Двете ми е 4 и 3. Това ти ли си го правил? Всичко аз съм направил. Сега ще направим нещо. Но ти е яко станало. Така. Е това. Аз си там да. Има честове. Си ги видял вътре. Има един таен, където трудно мога да го открие някой. Какво има? Един таен чест. Иди го виж. Какво има вътре в него? Къде? Да. Диаманти. Много яко. Сложил съм гадни отвори. Отвори пък ти. Алекс. Да? Гледай се. Би трябвало. Какво? Да, ето кръм. Бях сложил бутон. Айде да правим такива измамливи.
Лафара. Аз ще направя измамна къща. Добре, yes. О, къде ма спална долу? А? И хора, вижте моята къща, тук се слиза надолу. Вижте отвътре сега. Алекс, ти в ада ли си? Кучо. Раз. В ада? Не. И аз ще построя на къща. От камък. И ще направим Аз не измама. мога да отзеля вратата. Малко се поскачаме на батута, който аз съм го правил. Ау. Клипа ще е някъде 10 минути. Да. Накрая дайте по един лайк. Да не забравяме. Ние сме се развили. Доста ден. Напишете в коментарите според вас дали сме се развили. Между другото играм на телефони. Да поличи. Така ще няма да направим. Не му казвайте. Някой ти е убил кравите. Там какво ще ги направим? В миналия епизод ти убих кравите. Вай. Как? Почухте някакъв звук, това беше от вратата. Да. Опа. Така. Къде си? На фара? Видях. Тази дупка, където я виждаш, не я запълвай. Там ще минават. Хора, аз отивам да... Там ще минават хора. Малко музичка. Аз ще направя една къща. Музичкото се отиде. Къде са лигави, нали знаеш? Лигавни. Къща ще е тук. Страшните кости. Бутон. Така. О, Силви, още малко време имаме. Не, взривих къщата. Ако искаш, сега да... Такова ме моето. Къде е това? Не е фаза. Тут някакъв газ се взриви. Той няма газ, това е. Газ? Да, зомбитата си иска. Ти къде изпочна къща? Видях. Не дай бара нещо. Гледай са. Зад мен ли си? Няма кой. Що проби? Все ще попълня. Ама не дей! Аз ще го Нищо направя. не направя, нищо не правя, само ще попълня. Чакай, че много не. Нищо няма ти правя на къща, спокойно. Ма покриваше. Няма ни да изревя никъде. Не знам как се прави. Ами до мене. Мани само на къде съм го сложил. Трябва. И сложи. Ти цялата къща си ми пробил.
Ще сложа един чест. Чуй как ще направя къща от гъба. Ами клипа вече е 10 минути. Чакай малко, чакай. Дай му. Къде би? Сложа блок. Може би само на трева расте. Ти ще ми пробваш ли къщата? Порасна, браво. Да те гръмне. Да видя скоро. Сега само. Хайде, че ми изтече времето. Ето ти вече. Влезни вътре. И отвори чест. Това е якче. И хора, това ще за този епизод. Харесайте видеото. Дайте лайк, абонирайте се. Да. И очаквайте още много такива клипове. Аз бях Сил, с мен беше Алекс. Чухте го и чао.